Здравейте! В това предаване ще се опитаме, освен да се информираме и да се забавляваме с късно вечерно шоу и модно списание. Освен това, ще проверим кой ще отнесе наградите Пулицър, как се развиват руските медии и кой влезе в класацията на Тайм за 100-те най-влиятелни личности в света. Аз съм Дони Каризова, започваме! Предаването Денис и приятели отпразнува една година в ефир. Какво се случва, когато Ризовите са двама в ефир, вижте. Нямам никаква идея. Би трябвало да се приема на смисъл, в който трябва да се приема добре. Не си ли гледате рейтинги, не си ли правите? Ами гледаме си рейтингите, значи за нашия слот е типично това, че в този час и по-ясно готовено рейтинга отива надолу. Затова аз лично гледам шера повече, гледам дяла. И успяваме да запазиме, нали, дяло предните предавания и даже по някакъв път го дигаме, което е хубаво. Късно вечерно шоу по обществената телевизия? Ами, обществената телевизия има обществени функции, а пък нашето предаване има също обществена функция. Да повдига духа на интелигентните хора в България. В смисъл, че ние както циганите сме мълцинство. И затова има обществена функция в нашето предаване за мълцинствата от интелигентни и нормални хора, известни. Дали да имат собствено предаване, където се показва и тяхната гледна точка. Кой ти е пряка конкуренция по това време? Пряка конкуренция по другите национални медии, преданията, които се излъчват там. Но пак казвам, значи пряка конкуренция, първо ние не се взимаме толкова сериозно да си обръщаме кой знае какво внимание, ние се забавляваме и опитваме да извадим една гледна точка, такава да покажем, която да показва, че в България има хора, които правят стойностни неща. Тоест, при нас няма да откриете тия два автобуса с полуидиоти, които обикалят всички предания на всяка една телевизия. По-скоро хора, които са свършили нещо, които са направили нещо, световни шампиони, хора на изкуството, музиканти, художници, писатели, има много актьори, естествено. И общо взето, целта ни е да покажем, че, нали, Николета Лозанова и кой беше този футболист, не са, нали, най-важната двойка в България. Или поне, че има хора, които правят неща тук и те остават сравнително незабелязани в медийната среда в България. Каните млади групи, които свирят при вас? Нашето шоу има няколко така основни топика, не знам как да го кажа. Основните неща, с които занимаваме, са музика, някакъв инфотеймент имаме, така че човек, който ни гледа да научи нещо, не просто да гледа и да мине времето. Имаме много често за секс говориме, за лайфстайл, начин на живот, за успехи в живота. Това са ни основните неща, на които наблягаме. Американското списание Time публикува списък на 100-те най-влиятелни личности в света. Списъкът се състои от 5 селекции в различни сфери – международни знаменитости, политици, бизнес лидери, спортни звезди и учени. Сред 100-те няма нито един журналист, но пък ако приемем, че социалните мрежи са медии, то имаме една от чела се – шефката на Facebook Шерил Сандбърг. 38 от 100-те най-влиятелни личности са жени, което е рекорд, както и броят на неамериканците – 54 души. Към очевидния избор на личности, като президента на Съединените щати Барак Обама и инвеститора магнат Уорън Бъфет, се прибавят футболната суперзвезда Лионел Меси, хакерската група Анонимните, Пипа Мидълтън, сестра на съпругата на принц Уилям Кейт, певиците Адел, Риана и Бионсе. Сред бизнес лидерите са шефът на Apple Тим Кук, шефката на Facebook Шерил Сандбърг, производителката на бельо Сара Блейкли. Сред най-влиятелните политици са нигерийският президент Гудлак Джонатан, израелският премьер Бенямин Нетаняху, германската канцлерка Ангела Меркел, китайският вице-президент Си Цзинпин, иранският върховен лидер Аятолах Али Хаменей. Спортния раздел са китайско-американската бейсболна звезда Джереми Лин и тенисистът Новак Джокович. Разочаровани читатели и издатели критикуваха остро съвета на Колумбийския университет заради отказа да обяви носител на престижната награда Пулицър в категорията за белетристика, предаде Reuters.
96-те номинации за наградата Пулицър предизвикаха серия дискусии тази седмица и отново затвърдиха мнението, че форматът на медиите все повече се променя, като се насочва към онлайн общуването и информирането. За това свидетелства първата награда Пулицър, която получи интернет изданието Huffington Post. Създаденият през май 2005 година от Ариана Huffington сайт бе отличен в категорията за най-добър национален репортаж за поредицата статии за проблемите, с които се сблъскват американските ветерани, ранени в Ирак и Афганистан. Това е едва втората награда Пулицър, връчвана за журналистически материали, които са били публикувани само онлайн. Тази годишните награди за Huffington Post и Publico са доказателство за нарастващата сила на изцяло базираните в интернет медии, коментира New York Times. И отбелязва, че големите издания с национално разпространение в Съединените щати, като The Wall Street Journal и USA Today, не са получили нито една от тази годишните награди. Първи Пулицър спечели и онлайн изданието Politico, основано от двама журналисти-ветерани от Washington Post. Сега той бе награден за поредицата карикатурна политическа тематика, дело на художника Мат Уоркър. Вестник New York Times спечели престижната награда в категорията Международна информация за репортажите на Джефри Джентълмен за конфликтите и глада в Източна Африка. New York Times беше отличен и с Пулицър в категорията Разяснителни репортажи, а един от най-старите в Съединените щати всекидневници, Philadelphia Inquirer, спечели награда за журналистика в служба на обществото за разследването на насилието в градските училища. Пулицър за разследваща журналистика беше поделен между четирима журналисти от агенция Associated Press и на вестник Seattle Times. Associated Press беше отличена за собственото й разследване на незаконно шпиониране на мюсюлманските общности в Нью-Йорк от местната полиция с помощта на служител на ЦРУ в рамките на борбата срещу тероризма. В резултат на разобличителните агенционни материали, Американският конгрес поиска федерално разследване. Същата награда спечели и вестник Seattle Times за серията репортажи за случайно предозиране на метадон сред пациенти с хронични заболявания. За първи път от десетки години Комитетът за отличията, базиран в Колумбийския университет в Нью-Йорк, не даде награда за най-добър романист. Това е първият път от 22 години насам, когато не е избран носител на наградата Пулицър за белетристика. Подобно нещо се е случвало 11 пъти в 95-годишната история на наградите. Каза, че си представил по малко по-различен начин обстановката в студиото. Мислял си, че всички ще са по-освободени. Еми, по принцип, почти всички хора, които правят телевизия в България, го правят по общо взето един и същ начин. Аз си представях нашето шоу да е много по-разчупено, което ние сме го постигнали в определен процент. Обаче, аз си го представях така, както се случват радиошоутата в Америка. Тоест, чисто като разговор, като теми в предаването, като участие на хората, които са в студиото. Ние затова имаме толкова много хора. Ние имаме към 20 души, които са в кадър. Включително операторите са ни в кадър. Това дава някакъв вид... Здрасти. Това дава на някакъв външен вид. Уху! Часът на мама! Я кажи! Първите ви изяви много. Днеска никой не е кърмил, нали? А, не. Ние много обичаме часът на мама, сега защото ще кърмите. Ще махаме памперсите и ще пишкаме на гърмел. А, супер, добре. Много яко. Ще поговорим после и за това. Като каза радио шоу. Радио шоу смисъл това вид освободеност, който го има в Америка в радиопрограмите, където примерно хората си говорят, едно си вкъщи. Ние в определена форма сме постигнали непринуденост в шоуто, т.е. всеки има право да си каже, нали, почти нямаме, ние го снимаме като бекстейдж, просто всички са в кадър, оператори са ни в кадър, сценаристи и така нататък. И идеята първоначално беше да е абсолютно без сценарий, просто да няма сценарий, да няма auto-cue, просто да е абсолютно естествено, да изглежда нормално. И в този дух обаче, когато го почнахме, понеже повечето хора, които го правят това шоу, са хора, които никога в живота си не са работили телевизия. Това също е с цел, т.е. да не са квадратени, да мислят форматно. И понеже такива хора събрахме, които не са работили, не са произвеждали телевизия, имаше положителни и отрицателни неща тази работа. Положителните неща са, че стана непринудено и нестандартно. Отрицателните обаче са, че примерно хората в кадър ги е срам да говорят, някакси нямат опит, нали? Нямат телевизионен опит, но това с времето се оправя. Тоест,
всеки следващ месец, на който снимаме предаването, хора се разчупват повече, почват да взимат отношение по въпроси, когато им е интересно. Така. Не си от хората, които си изхвърли телевизорите и се забавляват? Не. Аз дори когато съм вкъщи и нищо не правя, си пусна телевизор просто да жужи. Да... Някакси... Той ми е като прозорец към света. Не мога да кажа, че гледам политически предания, но гледам много чужди неща. Аз доста време съм прекарал в Америка и там съм гледал много и формати. Всички тия, които дойдеха в България, като Big Brother, Survivor, сега X Factor и така нататък, аз съм ги гледал преди години там, Music Idol и така нататък. Българския вариант получи ли им се? Значи, като се имам предвид какви бюджети се правят телевизионните предания в България, това е, може би, най-доброто, което може да се получи. Казваш бюджети. Колко важни са парите, за да се направи едно качествено шоу? Всяко едно шоу има нужда от някакви средства. Примерно, на наше шоу бюджет е доста нисък. За ежедневно предание, в което участват 48 човека, бюджетът ни е супер нисък и въпреки това се получава горе-долу. Понякога става много хубаво, понякога... Това е следствие на това, че няма сценарий такъв много определен. Тоест ние имаме много добри сценаристи, имаме хора, които ресърчват, имаме хора, които пишат хубаво и общо взето свободата на шоуто по някакъв път го прави много хубаво и непринудено, по някакъв път обаче не се получава. Примерно, когато госта или темата не е достатъчно интересна. Ако се предполага, че късното вечерно шоу го гледат повече мъже? Това е доказано, няма нужда да се предполага. Ние сме правили маркетингово проучване, много така обстойно, към 180 страници, в което пише, че около 90% от хората, които гледат телевизия в този таймслот, в този час, са мъже. И също така са един човек. Значи, да речем, шоуто на Слави или в 10 часа след новините, обикновено гледат двама души. Двама души държат дистанционното, мъж и жена. Вече след 11 часа, обикновено, в повечето от случаите, е мъж сам вкъщи си ги гледа. Затова е момичета, затова е по-така мъжко насочено. У нас идеята ми беше да е нещо като Men's Health, общо взето съдържанието на това предание. В сайта ви пише, че главен сценарист е жена. Това е... Някой не е сменил сайт. Не е жена. Не. И имаме, значи, повечето от... Значи, ние имаме главен сценарист, който е мъж. Имаме... Винаги имаме дежурен на всеки брой. Те винаги са жена. Тоест, всеки отговаря за един от броевите. Ако имаме 4 броя тази седмица, 4 различни човека са дежурни от това брой. Те седат в производство на видеа, те занимават с гости, те занимават с това да, нали, да има група, въобще с цялото съдържание. Те са в производствения процес. И имаме изпълнителен продуцент, който е нашия бързоист Юри, който днес има рожден ден. И Юрката е този, който контролира целият процес. Той занимава с отношенията с телевизията, с изпращане на готови предавания, с всички подробности, с монтаж, с режисьори и така. Тогава къде е женската гледна точка? Ако имаш 10% жени зрители, какво ще видят в твоето шоу? Женската гледна точка е навсякъде. Тоест, първо, нали, казах, че всички дежурни редактори са жени. Това е едно. В форумите, даже в едно от предаванията каза, че всъщност се дразниш от това, че са написали за момичето, което подскача на батута, сложи един парцал на батута. Значи, това са... Реагира. Това са... Не, това са общо взето феминистични организации, които се занимават с защита на жената. Но при нас може да попита всяка една от момичетата в шоуто, да тя ще ви кажа, че се чувстват перфектно. Те даже не смята, че това е работа и когато, да речем, от телевизията ни намалят бюджета малко и ние почнем да се чудим как да го режем, идват хора при мен, които казват, аз не искам да ми плащат даже, за мен това е удоволствие, ще работят дори без пари. Визията на студиото не ти ли се струва малко кичозна? Аз си представям, ако мъже си говорят за мъжки теми, да е пиано бар или да е някаква, не знам, кожена мебел, пура бар или нещо такова.
Умишлено ли търсихте този ефект? Да, абсолютно умишлено. Първо да кажа, че това не е правено нарочно, това е студиото на Хаб. Това е място, където ние репетираме. Пиано бар е супер тъпа форма, която има само в България. Никъде няма пиано бар, подземното това. Аз съм живял в Америка и в Европа, и в Азия, и в арабския свят, и къде ли не, такова нещо като пиано бар няма. Това е отново българска история, която идва да докаже, че трябва да направим нещо и да е без пари. Тоест, трябва да има жива музика, обаче поне няма пари за музиканти, и затова се включва един японски барабанист, казват му Касио, и айде да правя реклами, нали? Drum Machine слага, един свири на пиано, с дясната ръка свири акорда, с лявата свири бас и някой друг подрънка на китарка и пее, това е за да се спестят пари. Пиано бар няма такова, няма нито едно предаване в света, като което да прилича на пиано бар, тъй като в света няма пиано бар. Вижте формати в Америка, в Европа, където и да е, няма такова чудо. Пура бар също не може да бъде, защото е забранено закон да пушиш в ефир. Тоест, че аз ки тъпо направя преданието в пура бар и никой да пуши пури. С две думи, общо взето, това е студио музиканско и понеже това е шоуто, където група Хат участва не само като музиканти, но и като личности. Тоест, ние сме завъртяри, просто има кожена мебел, както си видяла. Има кожена мебел, от Америка сме внесли, на електричество е, може да си лежиш, може да стиш седно. И, примерно, имаме бар, нямаме пиано. Имаме хамонд орган обаче, защото сме рокъджи и хамонд орган е, нали, има китари, апаратури, там, смисъл, при нас са свири духови оркестри, кой ли не. Руският президент Дмитрий Медведев подписа указ за създаване на обществена телевизия, която трябва да започне излъчвания на 1 януари до година. Главният редактор ще се назначава за 4 годишен срок от президента на федерацията, който ще има право и да го уволнява. В указа генералният директор е определен като едноличен изпълнителен орган на организацията. Предвиждат се и поредица мерки, чрез които телевизията да бъде обществена, а не държавна в тесния смисъл на думата, и мерки, които да намалят излишното държавно влияние върху дейността на тази институция. Медведев ще утвърждава също състава на съвета на обществената телевизия, кандидатите за които ще бъдат предлагани от Обществената палата на Русия. Според него в съвета трябва да влязат представители на различни политически сили. Сред тях не може да има държавни служители, лица, заемащи държавни длъжности и депутати. Телевизионният канал Обществена телевизия на Русия, който ще заработи върху честотата на сегашния канал Звезда, ще включва в програмата си информационни, информационно-аналитични, обществено-политически, културно-просветни и образователни предавания. Новата медия първоначално ще се финансира от държавния бюджет, но в последствие това кредитиране ще бъде заменено с целеви фонд. Обществената телевизия ще приема и дарения. Опозицията в Русия отдавна призовава за подобна стъпка. Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа приветства решението на Русия да създаде обществена телевизия. Това е дългоочаквано положително развитие, каза представителката на ОССЕ за свободата на медиите Дуня Миятович. Според нея е важно управителният съвет на руската обществена телевизия да бъде съставен от независими личности, представляващи колкото се може по-широк спектър от руското общество. По думите й е нужна здрава правна рамка, която да гарантира финансовата и редакционната независимост на обществената руска телевизия. Основателят на Wikileaks Джулиан Асанж интервюира лидера на ливанското шиитско движение Хизбула в първото от серия предавания, излъчено по английската емисия на руската телевизия RT. В арабския свят има сериозни промени, които никой, никое движение или партия не може да пренебрегне. Както е известно, правителството на Башар Ал-Асад подкрепя съпротивата в Ливан и Палестина и не се поддава на израелски и американски натиск. От тази гледна точка правителството на Асад оказва голяма помощ на палестинците. ТВ канал Russia Today се смята за важен опит на Кремъл да засили имиджа си на фона на критиките за свободата на медиите. Онлайн той се гледа от 430 милиона абонати. Ние сме по-различни от останалите канали. От самото начало отделяме голямо внимание на Wikileaks и Асанж не за първи път е в нашия ефир. Ние го интервюирахме в началото на първия скандал с Wikileaks. Разбираемо е, че представяме различен поглед към света и по нашия канал се показват неща, които няма да излязат в никоя друга телевизия. Ние сме много по-свободни в избора си на теми и гости и дори се съмнявам, че може да видите това в някой друг англоговорящ телевизионен канал.
На 17 април Асанч отбелязва 500 дни, откакто компании като Visa, MasterCard и PayPal започнаха да отказват да работят с WikiLeaks след публикацията на тайните каблограми на американските дипломати в края на 2010-та. Финансовата блокада не позволява на компанията да продължава да работи нормално. Британската спецслужба Scotland Yard предаде в съда досиетата на 11 заподозрени в подслушване журналисти от медийната империя на Рупърт Мърдок. Под съдебна отговорност са привлечени и един полицай, както и още 6 души, на които вероятно ще бъдат повдигнати нови обвинения. Условно до този момент са пуснати общо 43 души, които бяха арестувани при разследване за подслушване, подкупване на чиновници и други незаконни дейности. Според полицията, таблоидът News of the World е организирал подслушването на 800 души, знаменитости, членове на кралското семейство и лица от новините. Сред задържаните по скандала е бившият шеф на връзките с обществеността на британския премиер Дейвид Камерън и бивш главен редактор на таблоида Анди Колсън. През юли миналата година собственикът Рупърт Мърдок закри News of the World заради скандала, принудил медийната му група да изплати обезщетения на над 50 жертви на послушванията и телефонното хакерство. До момента скандала струва на News International близо 96 милиона евро. Сред обезщетените са футболистът Ашли Кол, бившия вицепремиер Джон Прескот и популярният актьор Джуд Лоу. Лондон премина изцяло на приемане на цифров телевизионен сигнал. Лондончаните, чието телевизори приемат само аналогов сигнал, бяха лишени от достъп до 5 най-популярни телевизионни канала на острова. Обновения стандартен цифров пакет Freeview включва 40 канала, но за достъп до тях се налага пренастройка на приемниците или купуването на декодери. Търсенето на такива устройства, както и на нови телевизори в Лондон, е нараснало през последните седмици с 80%. Честотите, освободени от цифровизацията на телевизията в Великобритания, ще бъдат предоставени на мобилни оператори и доставчици на интернет. От продажбата на тези честоти в британската хазна ще влязат над 5 милиарда лири стерлинги. До края на предаването остава да видите още. За първ път пуснахме и мъж на корицата на Ел. Това беше преди няколко броя в февруарския ни брой. Става въпрос за транссексуалната Лея Ти. Досадно до някаква степен е това, че тенденциите се повтарят непрекъснато, но пък хубавото е, че има много различен прочит всеки сезон и всъщност специално този сезон, пролет-лято, е изключително разнообразен. Валтер Лавитола бе арестуван при пристигането си със самолет от Буенос Айрес. Лавитола обвинен, че е бил посредник между Берлускони и бизнесмен от Бари и неговата съпруга, набирали проститутки за партитата в къщите на тогавашния премиер и после го изнудвали за това. Берлускони твърди, че не е знаел и освен това бил твърде стар за сексуалните подвизи, които му приписват. Аз много уважавам Слави, много хора ми казват, че някаква конкуренция се опитва да ни надбутат. Слави Трифонов в институция в България, той е шоумен от калибър. Каза, че си гледала едно от първите предавания по БНТ, което ти е направило впечатление или аз на теца ти е направило референдум. Интересуваш ли се от политика? Просто имах предвид това, че откакто БНТ започнаха да променят програмната схема и въобще да съживяват телевизията, референдум може би беше първото предание, което ми направи впечатление, че е много професионално направено и по такъв образец, какъв съм гледал в Америка. И това беше първото нещо, защото за мен година наред, нали, БНТ и въобще канала, едно, когато се казваше още, беше нещо, което прескачам просто. Никой не съм попаднал на нещо, което да ми е интересно. Интересуваш ли се от политика и каниш ли политици в твоето шоу? Аз съм апатично настроен към политиката. Бих канял политици, канял съм няколко души, но ние сме шоу за забавление и за развлечение. Специално тъсен ефект в моето шоу е да не се занимаваме с политика, защото
поради някаква идиотска причина в България политиката тръгва от сутрешните блокове. Това също е абсолютно ненормално. Никъде в света няма политически коментари в сутрешни блокове. Сутрин човек става, отива на работа, трябва да има семейни теми. България почва от политика от сутринта от 6:30, правят преглед на вестниците, после канат политици, карат се в ефир, след това има новини в 10-12, в 5, в 7, в 8, в 10, нали, след което почва шоуто на Слави, той е они и пак за политика, виж, просто цял ден е взима с политика, пък смятам, че хората искат вечер, особено в 11, да седне пред телевизор, сипе едно питие и да се отпусне, да не мисли за глупости, защото политиката е до тук, вече не се повръщат политика. През това, какво като разбереме кой политик с кой друг политик се скарал, но и това няма да доведе до увеличение заплатите и пенсиите. Интересуваш ли се от това, което пишат медиите за твоето шоу? За шоуто се интересувам, макар че те не пишат кой знае колко. На разни изявени медийни критици. Аз не ги познавам, медийните критици, защото не се занимавам с медии. Ти си продуцент на едни от най-успешните проекти. Да, аз... Водиш едно предаване, какво значи не се занимаваш? Еми, така не се занимавам. За мен това е удоволствие. Значи аз да продуцирам, търси се, е удоволствие. Никой от нас не го приема като работа. Ден си, приятели, е кауза. Значи, това също не е... Нито е медийно. Аз губя около 1100 лева на брой от ден си предаване. От ден си приятели. В момента всеки излъчен брой на ден си приятели, аз съм изгубил 1100 лева. Тоест, ако 160 000 лева годишно, при 160 предания губи годишно от това предание. За мен то е кауза. Не е начин да печеля пари, не е начин да храна колектива. Парите ни, от бюджета не стигат толкова, колкото да платим почти всички заплати на хората, които работят при нас. Като човек, който е обърнат към бизнеса и стои зад едни от най-успешните проекти изобщо в България, и си първият човек, който направи аудиокнига и верига, специализирани магазини и така нататък. Думата криза, с какво я свързваш и в България как се отразява тя и на твоя бизнес и изобщо? Аз не съм също типичен бизнесмен, защото в никакъв случай не мога да кажа, че съм някакъв голям бизнесмен, защото аз просто нещата, които ги правя, съм ги видял в чужбина, не съм ги измислил аз и общо взето се опитвам да направя у нас неща, които съм видял в живота си, когато съм бил в Америка. Също така никога не съм занимавал с огромни проекти. Кризата, ако трябва специално за криза да говорим, кризата е, тя е икономическа и финансова. Просто няма пари. Банките скриха парите. Тоест, аз лично за себе си, гледайки от моята черга, финансово съм много добре. В смисъл, че като сложа на, да речем, на един лист, какво имам като активи, какво имам като пасиви, съм много добре, т.е. окей съм, обаче това не ми пречи да имам на моменти проблеми с ликвидността, проблеми с липса на живи средства. Т.е. кризата на мен ми се отразява в липса на кешови пари, по-скоро, колкото така, оверол съм добре. Италианската полиция арестува на летището в Рим журналист, който миналата година избяга в Латинска Америка, след като се оказа замесен в скандал, свързан с Силвио Берлускони. Валтер Лавитола бе арестуван при пристигането си със самолет от Буенос Айрес. Лавитола обвинен, че е бил посредник между Берлускони и бизнесмен от Бари и неговата съпруга, набирали проститутки за партитата в къщите на тогавашния премиер и после го изнудвали за това. Според прокурорите, бизнесменът Джан Паоло Тарантини и съпругата му Анджела поискали от Берлускони 500 000 евро, за да не разкриват сексуалните му прегрешения с проститутки на организираните от него партита. Парите били предавани от журналиста, който бил приближен на Берлускони. Прокуратурата първоначално обвини семейството от Бари в изнудване, но по-късно с необвиненията. Разследването се насочи върху установяване на истината дали Берлускони е знал, че на увеселенията са идвали проститутки или не. Берлускони твърди, че не е знал и освен това бил твърде стар за сексуалните подвизи, които му приписват.
Компанията Google бе глобена с 25 000 долара за възпрепятстване на разследване в Съединените американски щати, което е свързано с събирането на данни за проекта на компанията Street View, предаде Reuters. Федералната комисия по комуникациите във Вашингтон наложи санкцията в края на 2011 година с мотива, че Google е събирал лична информация без разрешение и умишлено не е сътрудничил на разследването на комисията. Според съобщението на комисията, тя не е сигурна, че действията на Google могат да бъдат санкционирани от нея, а по-скоро те подлежат на санкция заради отказът на един от инженерите на Google да даде показания, което оставя без отговор въпросите на комисията. През 2010 година Google призна, че между 2006 и 2010 година колите, които са се движили по улиците, за да направят снимки за Street View, са прихващали частни данни чрез връзките Wi-Fi. По-голямата част от данните са частични, но в някои случаи са прихванати цели адреси на електронната поща, както и пароли на потребители. Това призна Google през октомври 2010 и обеща да направи всичко възможно, за да не се повтори този инцидент. Google има коли, които работят за Street View в Съединените американски щати, в Канада, в голяма част на Европа, включително и в България, както и в Австралия, Хонг-Конг, Япония, Южна Корея, Макао, Нова Зеландия, Сингапур, Тайван, Бразилия, Мексико и Република Южна Африка. Китай е закрил 42 интернет сайта от средата на март до сега и е изтрил над 210 000 съобщения на китайските интернет потребители, за да сложи край на слуховете, разпространяващи се в мрежата, предаде агенция Синхуа. Новината идва в разгара на политически скандал около бившия китайски партиен представител Бо Силай, изключен от партийните редици. Той бе уволнен скандално през март от поста си на комунистически партиен лидер в китайския град Чунцин. От тогава китайските власти са засилили цензурата в интернет. Уволнението на Бо от този пост породи вълна от спекулации, в това число и за подготовка на държавен преврат. Няколко дни след уволнението в интернет търсенето по думи разследване, политическа борба и по имената на главните действащи лица в този скандал бе блокирано. В началото на април за 3 дни функцията коментиране на няколко китайски сайтове бе блокирано. Китайските власти, отговарящи за интернет и цензурата, обявиха, че над 1000 души са били арестувани от февруари насам за най-различни престъпления, свързани с интернет. Властите са отправили и предупреждения към още 3000 сайта. След една година в ефир, други бъдещи творчески планове, свързани с медиите. Ми, не, с медиите нямам, кой знае какви планове, да ти казвам. Аз се занимавам с медии само ако ми правят удоволствие. Отказвал съм проекти, които са за... от които бих могъл да спечеля пари, защото просто не ми е интересно. Аз не съм производител на телевизия и никога не съм искал да бъда. Направих си студиото, защото нямаш къде да си работя с групата. И тия няколко предания, които, нали, продуцирам, са по-скоро плод на приятелства, плод на идеи, които ми харесват. Всичките предания, в които участват, са с положителна насоченост. В смисъл и търси си, и ден си приятели. И примерно едно време Наталия, като почеше, когато бяхме заедно още море от любов, това също много, много сме обсъждали какво би трябвало да бъде. И то също е много положително предаване и така. На фона на това, че добрата новина не е новина и че повечето предавания търсят скандала, мислиш ли, че положителният тип предавания, новини, водещи, които не залагат на провокативните въпроси и искат да водят един нормален разговор, ще са успешни? Медийната среда в България до толкова вече е закърняла и разчита само на лоши новини и на проблеми, че когато някой направи предаване, което е положителна насоченост, то изглежда различно. В този смисъл, нали, нашите предавания, които аз работя, са забележими, защото просто са различни от другите. От друга страна, дори когато има проблеми, примерно скоро излъчихме в днес си приятели едно дете на 17, което е без дом, живее под моста на НДК. И примерно после гледах, че имаше адски много коментари, хиляди коментари, 40 хиляди гледания има в нета това парченце видео от около 3 минути. Няма лошо да засегнеш проблем, стига да накрая да има някакъв положителен, някаква развръзка, нещо, от което да показва пътя, по който това проблем ще се оправи. Новите медии, всичко се мести в интернет.
И има още 5-6 8 години, не знам колко ще отнеме, може, дай Боже, по-малко, когато медиите, както сега печатните медии минаха онлайн, голяма част от тях, по също би трябвало да случи, когато просто има достатъчно нет, за да може телевизиите да са постоянно онлайн, така че телевизора, телефона и компютър да станат едно и също нещо. Тогава вече ще се промени целият пазар на електронните медии и ще стане просто различно. Ти си един от малкото водещи за интервюто, за твоето интервю не трябваше да минаваме през пиар, не трябваше да минаваме през одобрение на голяма телевизия и така нататък. Какво мислиш за това, че много от телевизиите не пускат своите лица за участие в други телевизии? Това, че телевизиите не пускат своите лица, защото те не са техни, лица са си лица. Нали? Това, че не ги пускат в други телевизии, най-най-голямата тъпотия, която се случва в България. И спокойно мога да кажа, че това е общо взето приоритет на BTV, с които аз работя много добре и имам предаване там. И винаги си им казвам, че това е адски тъпо нещо, да не си пускаш лицата на други места, защото просто няма никакъв смисъл. Не може CBS да дава лицата си на NBC и на Fox, а тук в България се правим на маймуни. И каниш ли твоето предаване лица на други телевизии? Аз нямам никакъв проблем да кажа каквито си искам лица, включително от други телевизии, включително за най-първия ми брой на предаването. Миналата година, когато тръгна, имаше идея да поканим Слави Трифнов за първи гост и Лили Иванова и такива хора. Но просто не се получи, нямахме достатъчно време да се убеждаваме. Тото аз имах лост да накарам Слави да даде в моето предаване. Най-малкото като му обясня, че негото първо предаване, гост му беше Киворг Кивокян, който по това време беше, нали, най-добрият телевизионен водещ в България. И аз му казах на Слави, искам да дадеш моето първо предаване, защото ти си, нали, в момента това, което беше Киворг Кивокян, което ти започваш. Аз много уважавам Слави. Много хора ни казват, че някаква конкуренция се опитват да ни набутат. Слави Трифонов в институция в България. Той е шоумен от калибър. Примерно Иван и Андрей имаха шоу, когато ние почвахме. Те правят каквото могат. Слави институции, те правят каквото могат. Аз просто задоволявам. Аз нямам никакви... В смисъл не се взимам сериозно, нямам никакви намерения. Нито като телевизионен продуцент, нито като водещ да си изявявам, защото аз съм музикант и всичко друго е добавка. Списание Ел е модното издание, на което тази седмица посветихме рубриката «През ключалката». Ел е една от най-старите модни списания в света. Казвам модни, защото женски списания има много, но Ел е профилирано в така, насочено към жената, която се вълнува от модата и то модата, която й носи удоволствие. Модата за нея не е дрехата на всяка цена, а дрехата, която би вършила работа в всекидневието, за да се забавлява с приятелки. Въобще е дрехата, която й носи на нея едно позитивно настроение през деня. Досадно за някаква степен е това, че тенденциите се повтарят непрекъснато, но пък хубавото е, че има много различен прочит всеки сезон и всъщност специално този сезон, пролет-лято, е изключително разнообразен. Мисля, че няма посока, която да не намери своя почитател по един или друг начин. И това, което може да се обобщи, макар в едно такова огромно многообразие, което имаме, е, че тенденциите в момента са разположени всички, всяка една от тях, на два полюса. Така както много романтичната жена е изключително обгрижвана като възможности, които и се предлагат. В същото време отсреща стои една агресивна жена в дръзки тонове или в много черно. Ако от едната страна е памучната дантела, от другата страна са латексовите материи в тъмен или ярък цвят. България вече 6 години се издава списание Ел. Стартира сравнително късно, но спокойно не сме последната държава. Виетнам са след нас.
Виетнам всъщност е най-новото попълнение в голямата група на ЕЛ. По света има над 45 издания, мисля, че са 47 точно, но в тази бройка не включвам ЕЛ за арабския свят. Така, едно издание, което не излиза регулярно, предвид и обстановката в политическата обстановка в тази част на света. Така че доста голяма е групата на списанията с марката ЕЛ по света. Когато едно списание стартира и то е лицензно, е нормално самата марка в централата, както една майка да напътства своите деца. Така се случи и с ЕЛ България. През първата година контролът беше доста силен и доста строг. Аз поех ЕЛ от втората година на неговото издаване в България и се получи, доста бързо напреднахме. Получи се доста добра симбиоза между нас и централата. Позволиха ни много скоро да пускаме и български лица за корица, които пък много продават в България. Например, в съседна Турция турските знаменитости не продават толкова добре, колкото американските актриси, докато в България наблюдаваме обратното. Българските лица, интересните български лица продават доста по-добре от чуждите, но не от всички чужди, разбира се. Тази година за първ път пуснахме и мъж на корицата на ЕЛ. Това беше преди няколко броя във февруарския ни брой. Става въпрос за транссексуалната Лея Ти. Един от най-успешните световни модели. И така, това е постижение и в световен мащаб, защото ние сме второто издание в света, което пуска мъж на корицата на списанието си под формата на транссексуален. Доста добре. Интересно. Предвид, че Илея ти е модел, въпреки, че все още няма операциите, всички операции, за да бъде завършена жена, тя е, той е модел и на бельо. Дамско бельо. Ако имаме пастелни тонове, които ни обграждат от всякъде в момента, отсреща стоят и неоновите цветове, които пък имат съвсем различно послание. Същото лъжи и за стиловете. Една бухемка от 70-те противостои на една много консервативна и елегантна жена от 50-те години. Така че има една огромна палитра и от цветове, и от материи, и от стилове. И мисля, че това е много хубаво послание за всички жени, специално в България, които, ако се огледаме, са преди всичко доста консервативни, плахи, много рядко се осмеляват да експериментират с каквото и да било. А в момента магазините, като слезем от големите подиуми и влезем в магазините, които наистина все пак са достъпната възможност за модата, има огромни възможности за игра и за малко повече смелост, която мисля, че липсва. В България пазарът е малко странен. Като се има предвид, че жълтите медии доста добре продават, на кориците на списания обаче този тип скандални личности не винаги продават добре. Странно е, защото когато за първ път направихме българска корица, тя беше моделка и продаде значително добре. Моделка, около която нямаше скандали, нямаше така жълти пикантни новини. Другата моделка, която продавала много добре на наша корица, е Ирен Онтева, около която също няма. И по времето, когато беше корица, нямаше така пикантни новини. Правили сме много личности, около които има скандали, драми. Например, Маргарита Будинова. Не мога да кажа, че продаде зле, но не надхвърли нашите очаквания, че въпреки скандала и интереса около нея по това време, корицата не продаде чак толкова добре, което на мен ми говори, че в България не винаги скандалното продава. Продават светлите, жизнерадостни корици, усмихнатите лица, което също е много важно. И така, жените, които излъчват по някакъв начин позитивизъм. Много рядко, но с огромно удоволствие и абсолютно спонтанно и неусетно изплува усмивка на лицето ми, защото си давам сметка колко е трудно една жена, която има много ангажимент и така не особено безоблачни дни, да отдели внимание, време и средстване на последно място, за да поддържа добър стил. Всяка една медия трябва да се развива. Малкият формат е създаден за удобство. Това е тъй наречения travel size, защото когато една жена е в метрото, в самолета, за нея е много по-удобно да хване малка книга, малко списание, докато ако е вкъщи, на футьоело, на креслото, е много по-удобно да разгледа голямото списание. Така че разликата между малкия и големия формат е в типа
жена, за който е предназначен. Няма деление, съдържанието е еднакво и в двата формата. Разбира се, малкият е по-ефтин, защото се предполага, че така е за по-младите момичета, които живеят и по-динамично, четат предимно в метрото или в автобуса. Всъщност и тук имаме тази свобода и разнообразие, която важи и за по-основните елементи от гардероба. Кризата се отрази на книжните издания, главно в рекламата. Рекламните постъпления се отдръпнаха, но пък се отрази добре на тиражите. Парадоксално звучи, но Ел в кризата започна да продава по-добре. Може би, защото и на хората им омръзна да слушат по новините за кризата, да четат по вестниците за кризата, за увеличаващите се цени. Когато едно списание ти предлага удоволствие, ти понякога решаваш да инвестираш и в това удоволствие, да прочетеш нещо позитивно. Аз мога да кажа как изглежда в нашите очи българката, която чете Ел, но не гарантирам, че това са всички българки, които четат Ел. За нас тя е добре образована, работеща, с отношение към модата, с любов към модата. Жена, която е достатъчно самостоятелна, обича да се забавлява. Всъщност, те вече приемат една много по-различна роля в гардероба, поставят много важни акценти в стила на жената. Те, разбира се, са за тези, които наистина умеят да експериментират с визията и допускат по-смели решения в гардероба си, защото едно бижу от плексиглас, от гума, от комбинация нестандартна, от различни материали, наистина е предизвикателство за много жени. Много от тях го отхвърлят като опция, но ако говорим реално за тенденциите, те наистина изискват повече смелост. И за бижутата, и за чантите, и за обувките, които сезон след сезон вече са тотално произведения на изкуството и могат да се превърнат дори в основата на един туалет, който е по-семпъл, но пък има изключително забележителни аксесуари за акцент. Не е тайна, че жените често надничаме в мъжките списания. Аз мисля, че същото правят и мъжете. Кой ще бъде на корицата на Ел през юни, ще научите още на 20 май в предаването Медиите On Air. Това бе всичко от нас в неделното издание на Медиите On Air. До скоро!